Здравейте, артилеристи! Ето ни този понеделник. Отново след две победи за любимия ни Арсенал. Къде е по-трудно, къде е лесно. Ние продължаваме с нашата победна серия и най-вече с добрата игра, но за това ще имаме достатъчно много време все пак да си поговорим тук с моят събеседник Цветомир Стойков. Цецо, здравей! Здравей. Може би много от нашата аудитория те познава като половинката от Football Storycast, за който ще можем да си говорим доста по-късно. Или иначе казано Дон Це. Нали така? Точно така. Ето, добре. Правилно. Много се радвам, че така, след тази, смея да кажа, успешна седмица ще бъдеш нас гост. Имаме много теми. Имаме да обсъждаме и матча с ПСЖ. Този път съм си обещал, че ще му обърнем повече време, защото наистина всеки път, като че ли обръщаме повече внимание на матча от уикенда и като че ли матчовете през седмицата, които са в Шампионска лига, не им обръщаме достатъчно внимание, а пък те заслужават. Особено победата срещу Пари Сен-Жермен. Аз искам да благодаря за поканата преди да започнем. За мен е удоволствие да съм гост и да разкажа малко за себе си и за другите неща, за които ще говорим. Точно така, защото преди да започнем с чисто футболната тематика, ние през цялото време ще си говорим за футбол, но преди да започнем с Арсенал, наистина ти сега се завръщаш след едно турне в Латинска Америка. Ще разкажеш и за това, но разкажи ни повече за голямата си страст, за футбол Storycast. Как се случи, как започна? Ами Football Storycast е проект на най-добрия ми приятел. Той от доста време мислеше да направи нещо свързано с, така да кажем, журналистика и футбол, тъй като той е спортен журналист и искаше да направи собствен проект, който да работи върху него в свободното си време. И той започна този проект преди около 4 години и малко след това имаше нужда от помощ на моменти и така постепенно аз се включих да му помагам и вече може би 2 години и половина участвам по-активно в доста от нещата, които Football Storycast прави и за наше щастие в последните години виждаме доста голям интерес от хората. Разраства се както Facebook страница, така и YouTube канала, което може само да ни радва и да ни окуражава да продължаваме да правим това. Това звучи като една така сбъдната мечта, нали, с приятели, едва ли не от детство, с които знаем, си говорим за футбол, за любимите неща и изведнъж по-късно се прераства в нещо по-голямо и нещо по-сериозно. Така че наистина звучи чудесно. Точно така, имаме идеи за бъдещето, как да се развие самия проект, канала, както и Facebook страницата, така че работим върху това постепенно да се случи. Да, вие наистина, както ти спомена, организирате много неща. Имате си Facebook страница, която е с колко хиляди последователи? Много. И около 32 са в момента, 32 хиляди мисля, 32 да. хиляди. Имате YouTube канал, в който имате страхотна поредица за изоставените и забравени стадиони. Да, Да, там е и малко по-различна тематиката, но основната идея на YouTube канала е да припомни на хората какви, нали, стадиони е имало преди, как българския футбол е бил на малко по-високо ниво от това в момента и че с желание и доста работа може да се подобрят нещата и в момента. така е, но освен всички тези неща, между другото, ето, почвам. Първите ми любими скоби. Така, отварям скоба. Ето, до сега ние с теб записваме по, как ска, по късна доба, защото и двамата слагахме децата да спят. И аз тази Няма седмица си как. бях казал, понеже така, моя Мартинчо, уикендите покрай мен попоглежда много по-малко футбол. Между другото, човек си мисли, че телевизор е само единствено за матч и каза, че гледаме матч на телевизора. Да, и си казах, питах го, искаш ли да те заведа на живо да гледаме матч? И той, да, хайде. И много си бях навил на пръста, че ще отидем да гледаме матч на националите. Понеже ние, доколкото знам, играем с Люксембург, нали така? Да, Или в с Пловдив. Лихтенштайн. Мале, с Люксембург. С Люксембург. Мгм. Признавам си, че да. С Люксембург, но точно до там ще стигна. И днес един приятел ми каза, ма брат, той е в Пловдив. И пак, понеже се хващам за темата за стадионите, аз не знам дали има друга голяма европейска столица,
която да няма адекватен стадион с лиценз, на който да играе националния отбор? Може би няма. Но Да. пък от друга страна, до преди няколко години в България нямаше и друг стадион. Така че малко по малко все пак има вече някъде къде да се играе, дори и да е извън столицата, което с времето, според мен, постепенно и в столицата ще започнат да строят новите стадиони. Както в момента първо на ЦСКА, така Да. и рано или късно ще има нов национален стадион. Да, наистина всички се надяваме, защото ето, искаш да заведеш детето си и малко се оказва, че не е много подходящо. Не си много удобен. Но това ще се промени. А ситуацията, може би, има страшно много такива забравени, но пък готини места, които, както аз не знам защо винаги се сещам за всичките червено знаме, какви плувни басейни, какви бази сме имали. Но сигурно е пълно с изоставени стадиони, които като че ли преди са били доста поддържани, доста читави. Има много такива, даже и на места, на които в момента никой не си мисли, че може да е имало футбол от нали, така по-високо за българското ниво, не за европейско. Все пак отбори, които са играли в първа лига и са приемали доста чуждестранни тимове. Има и легендарни мачове, за които хората вече или не знаят, или са забравили, така че това е част от идеята на канала и на страницата да припомня такива моменти. Така е, ето и сега удобен момент, понеже сега те хората знаят, ние са майтапи. Аз всеки път, като вляза в академията в Диана Бати, нещо си припявам на смешка за Дунав Русе, моят любим отбор. Но ето, че Дунав Русе имат победа. Скоро имаше годишнина над Рома на градския стадион в Русе, което наистина е нещо паметно и някакси до ден днешен се говори и си спомнят хора за този матч, разказват истории и въобще е било нещо невероятно. Точно така и с такава поредица, евентуално децата в наши дни могат също да разберат за тези мачове, тъй като доста оскъдна информация присъства за някои от мачовете и ако не се напомня на хората, с времето избледняват спомените. Така е. Сега, разкажи ни ти, поне се отплеснахме за стадионите. Не, добре, за да затворим с темата с стадионите и понеже нали, сега то малко аз ни вкарах на там към лошия пример, но моля те, дай един добър пример. Кажи ми, моля те, че има място, град, село, които поддържат изключително много своя стадион, държат на него и някакси там е прилично. И може да се играе футбол. Ами той има и такива места в България, дори и някои малки стадиони. Сега в момента точно пример не знам дали мога да дам, но в последните 5-10 години мога да кажа, че има отбори дори от втора лига, които полагат доста усилия да поддържат терена си. Така че, може би в тази насока има още нали, на къде да се работи, но да се надяваме, че както виждаме в Пловдив, единият стадион е почти готов. Как на Локо Пловдив стадион в момента също предстои да бъде довършен в близките една-две години. Така че държавата обърна внимание на спорта и с времето мисля, че нещата ще се подобрят. Ох, дано. И Дано наистина да е стадионите, така. както винаги, да, върват ръка за ръка и с базите, така че според мен също е много важно да се обърне внимание на базите, не само на крайния продукт, който е стадиона реално за футболния клуб. Дано наистина да си прав. И добре, понеже има тия неща могат да се обърнат и в едни въпроси, а вие много обичате въпросите и въобще много обичате куизовете. Самите вие организирате такива. Разкажи ни малко повече за предстоящия куиз към края на октомври, който предстои и който си е ваше дело на Футбол Storycast, нали така? Точно така. Предстоящия квиз е на футболна тематика, както може да се досетят повечето от слушателите. Тези квизове започнахме да ги правим преди около 2 години и половина и са на месечна база. В началото започнахме с един-два квиза в Пловдив, видяхме, че има интерес към самия проект и постепенно го развихме, като малко след това започнахме да правим квизове в София и също така сме правили няколко общо тематични квиза в Пловдив, които не са насочени изцяло към футбол. Отделно от това организираме квизове и за фирми, и за други така, предприятия, да кажем, и хора, така че развива се идеята постепенно. Всичко започна от един футболен квиз в Пловдив, но в момента
така доста квизове организираме и имаме плануване до края на годината. Това си звучи... Вие сте си едни, как се казва, професионални куизаджи. Ами, опитваме се. Супер, супер. То доста е популярно напоследък. Има огромен интерес от хората, така че супер, супер. И сега, първа изненада. Та-да! Така, ние имаме един квиз. Блиц въпрос към теб. Сега. Почваме. Така. Сега изненада. Кой от изброените играчи не е вкарвал хеттрик в Шампионска лига? Бентнер, Юзил, Добре. Лукас Перес, Дани Уелбек или Робин Ван Перси? Кой не С пет е? отговора. Еми, кой не е? Така, Бентнер, Юзил, Лукас Перес. Хм. Бентнер е вкарвал, за него съм сигурен. Лукас Перес мисля, че също е вкарвал. Добре. Юзил, Юзил мисля, че също е вкарвал, даже дали не беше срещу Лудогорец в Лондон. Може би. Два или три гола бяха. Дани Уелбек и кой беше петия, извиня, Робин Ван Перси. Да. Хм. Много подвеждащо, но тук мисля да заложа на Робин Ван Перси. Изненадващо или не, И това е верният отговор. тъмното. Браво. Супер. Абе, ние тук имаме работа с професионалисти, професионални куизджи. Браво. Как го оцели. Аз между другото идея нямах. Така че, ево. На Това Дани е Уелбек, супер. между другото, не помня кога е хет-трика, но на Ван Перси съм почти сигурен, че не е вкарал и затова избрах него. Да. Ти на Уелбек имаш ли информация кога е Не, вкарал или? ако трябва да бъда честен, нямам. Да Да. го проверим после. Ще го проверим. Добре, сега. Хората могат да заповядат къде ще се проведе, дата, казахме ли? На 24 октомври в заведение Каса Декова в Пловдив. Може би ще има и в София, но предстои да го обявим, тъй като още не е сигурно къде ще е мястото. Ние обикновено ги правим в един и същи ден. В Пловдив и в София се провеждат по едно и също време куизовете и след това организираме и общо класиране между двата града и се трупат точки в една куиз лига, която върви от началото на тази година. Уау, ма то наистина е много професионално, леле, супер, супер, звучи супер. Айде, всички майни там. Леле, наскоро как На готина куиз. история. Супер. Отивам аз и пак много бърза вметка. Отивам аз, поздрави, то момчето сега ще гледа какъв кеф. Отивам аз на рождения си ден на сцена на Кръстопът, играем в Пловдив два пъти Пипи. И аз Мгм. същия ден на 14 септември имам рожден ден. И предния ден отиваме да го посрещнем. Ма такова много кротичко. Бяхме там, хапнахме се тая и отиваме да изпием по едно. И отиваме в един бар, влизаме, той точно до театъра и пич само ме видя зад бара, видя гривната, тениската. О, Арсенал България. Викам да, така, заповядай. И се оказа, че човека е стара легенда на Арсенал България и беше страшен кеф. Оказа се, че той е участвал в прословутата история с цигарата на... въобще е така, страшни истории. Цяла вечер не спряхме да си говорим, така че беше много забавно. Така че артилеристи Не дебнат от сте се разминали всякъде. с едно. Не. Беше Супер. много забавно. Но ето, аз ходя до Пловдив, после хода по морето и играя, а други хора ходят до Южна Америка. Човече. Ма ти май много време си изкарал там. Я дай сега да навлезем. Ами, леко да навлезем, да, 2 седмици изкарах. Общо взето, да, имам приятели, с които, нали, от малки мечтата ни е да посетим Южна Америка, да видим атмосферата там, футболната. И се решихме, тъй като тази година навършваме 30 години с моят приятел, с който бяхме, и решихме да се направим така подарък. Оказа се доста готина екскурзия. Аз лично съм много впечатлен от доста неща, свързани с футбола, и мога да разкажа малко по малко какво е там, Давай. защото е доста различно от Европа, наистина. Давай. Тук вече мисля аз да Ами, млъкна и ти давам думата абсолютно. може би двете неща, които най-много ме впечатлиха, е, че там футбола общо взето е начин на живот за хората и то звучи малко като клише,
Нали, тук от Европа всеки знае, че са темпераментни и така нататък, но там отиваш на стадиона и около теб е пълно с малки деца от примерно възраст 3 месеца. Буквално малки бебета, кърмят ги на стадиона, целите семейства ходят на всеки матч и атмосферата, нали, около стадиона всичко е супер организирано, супер спокойно, няма никакви проблеми организационни. Това може би се дължи до някъде на това, че преди може би 10 години някъде забраниха гостуващи фенове в Аржентина и на всичките мачове присъстват само домакински привърженици, тъй като в миналото е имало много проблеми, сбивания и така нататък, неприятни неща. И може би за това с времето се е изградила така една дисциплина и култура на всички фенове. И в момента по стадионите е пълно с деца, което за мен е доста важно. Нали, това може би е номер едно. И на второ място, че бях на 4 двубоя, които, нали, отборите варираха между първо и общо взето почти последно място в класирането. И всичките стадиони бяха на 95% пълни. Тоест аз си ги броя за пълни. Съвсем малко празни седалки имаше по ъглите. Там хората не се влияят от резултати на отбора, те просто отиват, забавляват се, подкрепят си отбора и така. Всяка седмица. А намирането на билетите как става? Става ли трудно и сложно и много предварително? Тоест, още като тръгнахте от България ли имахте закупени билети за мачовете или не? Това е една много интересна история. Оцелих! Основната ни идея оцели, да. Основната идея беше да посетим Boca Juniors River Plate, който, нали, все пак е едно от най-големите дербита в света, може би. И само за този матч си бяхме закупили билети от България предварително, чрез агенция, която организира, реално купувате билети, идва, взимате от хотела, то там се води като цялостна екскурзия за деня. Преди матча те закарва в някакво заведение, там нали, пивате по една бира, общувате с другите хора, с които ще ходите на матча, след това отивате на матч и ви връщат в хотел. Това е цялата идея. Вау! Да, но точно с тези билети оцелихме голяма града, тъй като нашата група беше от 60 души и се оказа, че агенцията има само 40 билета. Да, при което 40 души само успяха да влезат на матча и ние, аз и моят приятел бяхме в тези последни От... 20, които не присъстваха на двубоя. Да. Фак. И това всичкото го разбрахме 20 минути преди началото на матча и нямаше как да реагираме да купим други билети просто. То вече и нямаше билети, реално. Тъй като в Аржентина билетите се взимат много сложно, но така за малко по-голяма сума може да се прикупи билет от някой друг. Обаче като не ти оставят време и избор, нямаше как да реагираме и останахме пред стадиона да го гледаме в едно барче. Сега вече разбирам онзи въпрос от коментарите отдолу под твоето обявление. Ужас. Нищо, нищо. За Бока Ривър, това е точно написано от моя приятел, с който бяхме заедно в Буенос Айрес. Да. Ясно. Нищо. Виж, следващия път да има още един път за какво да отидеш и как да го направиш. Точно така. То със сигурност, там, както ти каза, те толкова хора, толкова... и аз гледах някакви снимки от... мисля, че беше Ел Монументал стадиона. Човече... Монументал е на Ривър Плейт, да. Да. В случая матча беше на Бомбонера, който е на Бока Хуниорс. И там този матч, той може би се води за Южна Америка най-големия матч със сигурност. И той стадион е 57 000, нали, пълен естествено, но ние бяхме от многото хора, които бяха отвън при началото на двубоя. Може би имаше 10-15 хиляди човека извън стадиона при началото на матча. Да, Да, идеята ми е, че предполагам, пак... отиват се надяват. Сте усетили от атмосферата, хората около преди матча? Да. Това успяхме да го усетим, но след това остана малко неприятно чувство, че не успяхме да влезнем, но нищо другия път. Успяхме да посетим обаче 4 други двубоя, които бяха така доста някои интересни, някои, нали, не толкова интересни футболно, но се запознахме с футболната култура, което за мен беше доста по-важно и сме много доволни от цялото преживяване. Той Ел Монументал ли беше най-големия? Понеже вие искахте да влезете на Boca Juniors и на River Plate, като сега на Boca Juniors, а след това сте отишли и на River Plate на матч друг и вече сте влезли на другия стадион. Да, точно така. Първият ден още като пристигнахме бяхме на тур на Ел Монументал. В момента
завършват ремонта му, който го прави най-големия стадион в Южна Америка, около 85 000 капацитета. При това мисля, че беше Маракана, който доста пъти му намаляха капацитета и в момента е малко под 80 000 и затова монументал е на първо място. Първо бяхме на тур първия ден, след което предпоследния ден от екскурзията успяхме да посетим и матч на Ривър Плейт срещу Талерес Кордова, който загубиха с 0-1, но все пак атмосферата беше много готина. И да, разкажи Имаше как можем хореография и да си така. го представим някаква разлика с европейската, дори не бих казал толкова с българската действителност и нали, нашите привърженици преди матч, но наистина като сме били в Англия и в Италия на матчове, каква е основната разлика? Ами самите фенове там са първото, което е в така наречената агитка, която е зад вратата, присъстват тромпети и така нататък в самата атмосфера, което прави песните на феновете да звучат все едно слушаш песен по радиото. Не е нали, типичната футболна песен, която псуваш, да кажем, другия отбор или нещо Да. подобно, но просто хората си правят като тип карнавал, пеят си песни и се забавляват, което много допринася за добрата атмосфера. Второто нещо, което е почти винаги целият стадион пее. Няма значение дали си зад вратата с най-верните фенове или просто си с детето в централния сектор. Всички пеят и стават и скачат, което пак е така доста готино, защото запалва всички около теб да го правят. И това аз намирам за най-голяма разлика. Тъй като в Европа съм присъствал на доста мачове, тук също има добра атмосфера в нали, някои от първенствата, някои от отборите с по-изявени гидки, но цялостно не е в всичките 90 минути атмосферата. И обикновено се усеща повече, когато примерно отбора вкара гол или има лек ентусиазъм при привържениците. Докато там е през цялото време и не се влияе от това, което става на терена. Така е, наистина. И винаги зад едната врата седат нали, най-върлите привърженици, от другата страна е по-тихо. Но, добре, Нещо интересно да да, добавя, само да, извинявай, да, да. там забелязах, че на повечето мачове, даже на всичките мачове, на които бяхме, има агитки от двете страни, зад двете врати, което нали, допринася тази атмосфера да върви постоянно. Тъй като от време на време те пеят и различни песни, това също съм го виждал и в Италия на Наполи по същия начин. И доста бях чуден първия път, когато го видях, но наистина е така интересно и работи. Със сигурност. Абе, сетих се да те питам нещо. Там, ти като гледа тия 4 мача, там проблеми с съдиите има ли? Ами не, честно казано, имаше нали така леки подхвърляния от феновете, но нищо специално. Значи трябва да се вземат от там Така съдии, явно. че, но там и съдиите са съвсем различни. Остава доста по-свободен футбол, има доста така по-тежки влизания, да кажем, по които в Европа на секундата се свири фал. Така че е доста по-различен и самия футбол там. Отборите, доста от тях са така по-технични с футболистите, но пък за сметка на това са малко тактически неграмотни. Да, И нали това, щом аз мога да го видя като фен, хората, които се занимават с това, може би знаят още по-добре. Но си личи, че доста от играчите от Южна Америка, когато дойдат в Европа, винаги им трябва малко време, за да свикнат тактически с изискванията на по-големите треньори и отбори, така че това е нормално. да, това ще да те питам след това за самото ниво на футбола, който се играе там. Тоест, те са тактически, може би пак се играе сравнително бързо, но може би не толкова, как да се изразя, подредено, не толкова тактически. Да, точно така. Отборите от челото, които бяха нали, така, по-силните отбори, които се намират в първите 5-10 места, доста бързо си подаваха топката. Там имаше, нали, вижда се, че са научени футболистите, но отборите, които бяха по-към средата и края на класирането, разчитаха основно на изритани топки и малко на груба сила, както се казва. Супер. А те виждаме и с тениска на Аржентина, които с тази тениска спечелиха световната титла. Точно така, тази тениска я поръчах веднага, когато спечелих световната титла. Аз съм фен на Аржентина от много време, може би от 20 години. Yeah. Първо на Арсенал, след това на Аржентина. Да, и за това ми е мечтал тогава да отида в държавата и да посета двубой. Както искаме да гледам националния отбор, но за сега не съм успял да гледам националния отбор.
Ето, значи имаш да се върнеш вече, те стават няколко неща, значи ти вече задължително трябва да се върнеш. Но да, Точно ето, така. за да затворим, аз мога спокойно да подканя нашите зрители да последват вашата страница Football Storycast, да последват YouTube канала и оттам могат да последват и нашата страница, могат да последват и Arsenalize, защото наистина така се стараем да даваме хубаво съдържание и въобще да си говорим за не само за любимия ни отбора ни, въобще за футбол, когато има такива интересни истории. Да, представени от фенове на Арсенал, но все пак. И сега, Яни, разкажи за Арсенал. Кога и как, ето вече да навлезем в нашата тематика, кога и как стана фен на Арсенал? Казваш още, значи преди повече от 20 години вече. Да, ами първите ми спомени от Арсенал са една фанелка с JVC спонсор, която мисля, че е някъде от 99 или 2000 година, не съм сигурен. И даже имам една снимка, тогава съм бил на около 5 години, тя ми е около 5 пъти по-голяма и стига до земята. И първият ми спомен за Арсенал е един матч с Лийдс, който завърши 5-0 и мисля, че Тиери Енри вкара хет-трик, ако не се лъжа. Да, това ми е момента, в който помня ли вече, че съм фен на Арсенал реално, защото тогава бях с тази фанелка. Тоест някъде малко преди това се е зародило цялото това нещо, но не помня точния момент, в който съм започнал да подкрепям отбора. Но сигурно си бил преди 2002 година. Да. И така вече викаш, ще станат и 25 години вече. Да, вече то Да. отбор един път избере ли се, после до живот. Така е. Арсенал си е голяма работа. Разбира. Велика работа с Арсенал. И сега, ти кога и как разбра, сега вече си фен на Арсенал, кога и как разбра за фен клуба? Ами за фен клуба мисля, че разбрах от един приятел, който около 2008 година ми каза, че е ходил на събиране с фен клуба в Пловдив да гледа двубой на Арсенал, при който аз проявих интерес и от около 2008-2009, не съм сигурен точно кога е бил първият път, когато съм отишъл, присъствах в заведението No Name, където тогава се събираше фен клуба и така доста често ходех, тъй като имах доста по-свободно време от това, което има в момента, с приятели да гледам мачове с фен клуба, тъй като в момента също ми се иска да ходя по-често, но повечето пъти или не съм в града, или просто нямам възможност да присъствам и така. О, да, говори ми. В началото, може би в продължение на 3-4 години ходих доста редовно, след което заминах да уча в чужбина и така прекъснаха моите ходения в фен клуба, но след това, като се завърнах в България, пак лека по лека започнах от време на време да присъствам на някои мачове на сбирки. Супер. Ох, много история, много време сме фенове, много сме видели, но сега гледаме... Добре, дай ще почнем от голямото към малкото. Харесва ли ти този Арсенал, който гледаш в момента? Цялостно ми харесва, но на моменти имам чувство, че има още какво да се желае. Но виждам развитие всяка изминала година, което нали, така ме обнадеждава, че рано или късно ще се случат нещата. Към момента, нали, като игра и може да кажа и футболисти вече, сме сред най-добрите и в Англия и цялостно в Европа. Но има моменти, в които отбора нали, показва слабости, които аз мисля, че са плод на липса на опит, така да кажем, и липса на успехи. Просто. И трябва да се прескочи тази бариера и след това нещата ще стоят доста по-добре. Да, така е. И сега ще се вържа като с кукичка. А не мислиш ли, че тази увереност и това, за което ти говориш, става точно с мачове срещу отбори като ПСЖ? И много набързо казвам защо. Сега ПСЖ от години те започват всяка година с това е нашата година и сега ние ще спечелим Шампионска лига. И някакси знаем там
колко средства има наляти. Знаем, че все пак са добър отбор, винаги са така с добър треньор и въобще желанието да го постигнат това нещо наистина е огромно. Знаем, в един момент там бяха и Неймар, Меси и Мбапе, беше някакъв страхотен отбор и въпреки това някакси не успяваха, но винаги са били претенденти. Не знам колко финала играха. Мисля, че един или два финала играха един. И някакси идват ПСЖ. Да, окей, нов треньор, вижда се, че има някакъв преходен период, но като че ли очаквахме, аз поне очаквах доста по-труден матч, някакси очаквах. Не, че нямаха положение, но някакси 2-0 победа и смея да кажа, можеше дори да отида и към доста по-изразителна. Ами да, и това го има до някъде, но не във всеки матч се случва така, както се случва в този матч, във всеки важен матч. Тъй като примерно миналата година, нали, то няма как да се случва всеки път, но ще стигнем и до матча с Саутхемптън, да. Примерно миналата година, първия матч с Байер Мюнхен, според мен точно липсата на опит ни лиши от победата в матча и евентуално и продължаване напред. Тъй като, да, знаеш, гледал си матча, няма да влизам в детайли, но то се личи, когато, нали, отбора играе добре, превъзхожда противника по някои показатели и изведнъж ти вкарат гол от нищо. Така че трябва да извърват пътя до това да спрат да допускат, нали, така лесни голове и да успяват да се възползват от ситуациите си, което тази година виждам, че има мачове, в които създаваме по-малко положения, но вкарваме и след това успяваме да задържим резултата, което, нали, е доста типична черта на големите отбори, защото винаги има и по-слаби мачове, не може винаги да си по-силен противника, но трябва да можеш да печелиш такъв тип мачове. Докато матч с ПСЖ миналата седмица превъзхождахме ги в първото полувреме и цялостно след това успяхме да си убием темпото, както се казва, за разлика от матча с Лестър, който въобще не виждах как може да стане 2-2, но ето стана. И точно за такива моменти говоря, които отбори като даже и Ман Сити, дори и някой, нали, друг отбор, не мисля, че би допуснал срещу съперници от калибъра на Лестър, който е новак тази година в елита. И като се случат за годината 5, 6, 7 такива матча, неминуемо е да изгубиш точки в някой от тях. Оттам идва загуба на увереност и при по-тежка програма следват и други така лоши резултати. Така и в момента, докато говориш всички тия неща и ми хрумна как, нали, ясно е, че отбора е изминал път, но имаше един Арсенал и то не доскоро, който може би матча с Лестър щеше да си завърши Хикс и може би дори срещу Саутхемптън спокойно можеше и да си падне някакси. Имаше едни такива моменти, в които ние играем по-добре, уж водим играта, и някакси дали на контра, дали някакси се изпускат нещата, случва се нещо друго и ние, буквално имаш чувство за такова за увисване, смисъл и край. Да. Все едно всичко свърши. Няма какво да се направи. Докато ето в момента аз съм така много щастлив и доволен, защото в смисъл реакцията ни след попадението на Саутхемптън беше страхотна. В смисъл, то окей, ето тук може би вече е много можем да говорим за Артета в този матч, но реакцията на футболистите, смените, които той направи след това, в смисъл само влизането на Мартинели, имам чувство, че все едно колкото и да говорим и, нали, можем да кажем и негови по-слаби черти, но той човек в един момент просто влиза и сякаш пое цели отбори и се втурнаха напред с много по-бърза скорост, което беше супер. Точно това ще я кажа и аз, че в такива мачове е нужно да имаш и резервна скамейка и по-дълъг състав, тъй като играч като Мартинели не може да изиграе 15 поредни матча като титуляр на високо ниво, затова е нужно в такива мачове някой път да получат почивка. Матчът с Саутхемптън беше точно такъв пример, тъй като имаше 3-4 резерви, които, нали, започваха като титуляри. И за резерви считам Стърлинг, Джесус, които тази година са започвали доста малко от двубоите, както и Жоржиньо. И точно в такива мачове, когато имаш 5-6 силни резерви, равностойни с титулярите, те започват, след което ако нещо не се развие както трябва,
така наречени титуляри могат да влезнат и да вдигнат отбора и да обърнат матча и така и се случи. Но за това отнема време. С годините се гради този отбор, тъй като до преди 1-2 години ние нямахме почти никакви силни резерви и хора, които могат да влезнат така и да обърнат матч. Бяха единици, един или двама. Докато в момента мога да кажа, че голяма част от резервите са на добро ниво, което нали, могат да са и титуляри. Така, виж как неочаквано. То е така, защото сега ние гледаме не че проблемите, но тръгнахме да коментираме ПСЖ, пък на момента започнахме с ситуацията около Саутхемптън, но то за ПСЖ някакси, както ти каза, ние бихме искали повечето мачове да минават така. Тоест, вкарваме си 2 гола, убиваме матча и като такъв силен отбор, в смисъл, докато при Саутхемптън, но друго ми хрумна също. Аз съм си записал някакви теми, но те идват една след друга сами от себе си. Прави ли ти впечатление как ние говорим ето, Мартинели не се справя като титуляр, влиза Тросар, какво прави? Трябва Тросар да почне като титуляр. Влиза Тросар титуляр не се получава, сега влиза Мартинели резерва, ето го влезе резерва. Тоест, има винаги резервата, особено на тая позиция, ми прави впечатление, че който от двамата да влезе, вече такова имаш чувство, че няма значение кой от двамата е. Той просто влиза и внася някаква страшна нова енергия. Което е интересно като принцип, защото добре, окей, като те пуснем следващия матч титуляр, що не го почнеш така? Ами, това всичко идва и от конкуренцията в отбора, според мен, тъй като в матча, в който нали, бъдеш оставен като резерва, ти си още по-надъхан да влезнеш и да се докажеш, както се казва. Така че, според мен, Артета доста добре, психологически доста добре настройва играчите и като цяло всички играчи, които взима са под определен профил, който да пасва на идеите на отбора и на стила на игра. Тъй като в миналото доста пъти имало някакви трансфери, които са били така идват даден тип футболисти, които може би не са били точно за Арсенал, така да кажа. Докато в момента има ясна стратегия, какъв тип играч търси и ако не може да го вземе, просто не взима никой, както стана тази година с нападателя. И следващия трансферен прозорец може би ще опитат пак. Сега, хоп, пак кукичката. Нападателя. Кай Хаверц. От кога беше? Каква беше статистиката? От 2012. Ето пак, че Робин Ван Перси. Няма случайни неща. 2012 7 поредни матча, 7 поредни домакинства с отбелязан гол. Дали? Аз също не го вярвам. Ето, признавам си. Дано, може би март-април кажа, сбърках. Но ти виждаш ли Кай Хаверц, въпреки страхотната му форма, аз много го харесвам, но виждаш ли го като този така наречен 20 голов нападател? Честно казано не. Аз първо бях много скептичен в момента, в който дойде, особено заради сумата, която беше платена на Челси, но виждам доста голяма промяна от това, което беше в началото и това, което е в момента. Така че вярвам, че в следващата половин година, ако отбора да се надяваме, че ще продължи да играе добре и да израства, мисля, че покрай отбора той може също да продължи да подобрява представянето си и не знам дали ще вкара 20 гола, но той е по-важно да вкара важните мачове, тъй като доста често има шансове, които нали, пропуска. Но се надявам отбора да успее да го вдигне и така да повиши малко. Играта му цялостно е много полезна за отбора, но да повиши успеваемостта си. Това му е по-голям проблем, тъй като мисля, че проблема с самочувствието, който го имаше в началото, вече така малко е изчезнал. Да, аз на колко матча се изиграха, колко 5 във Висшата лига, човек си има един за ЕФЛ, два за шампионска лига, човек си има 6 гола си има вече, което мисля, че никак не е зле. Никак. Лично на мен много ми харесва, защото някакси, окей, той е малко като underdog влиза в цялата работа, защото наистина никой не очаква от него подобно нещо, но ето, че човек се справя. Сега и в същото време
Да, дали защото не е типичният таран, но да. Не, аз също смятам, че въпреки всичко имаме нужда от един хубав такъв масивен централен нападател. Но ще бъде много интересно. Мен наистина ми е интересно Артета какво мисли, защото ние можем да си говорим, но Артета какво мисли ми е много интересно. Тъй като сезон е много дълъг, аз също съм на мнение, че трябва да се вземе нападател през зимата, който все пак да отговаря на профила футболист, който търси Артета, не да се вземе просто някой, тъй като просто да вземат нападател. Не е нужно бройка, нужно е качество, което аз виждам и че Артета почти всеки футболист, който взима, трябва да е поливалентен, да може да играе на няколко позиции. Така че ще се търси на нещо такова, О, да. полагам. А особено и с така, за мое огромно съжаление, формата на Жезус. Аз не знам, що имам страшни симпатии към него, но факт, че той след първия си И добър аз не знам. сезон, миличкия или е контузен, или го нещо се очаква и имах някакви надежди за този сезон. Помня, че напред сезоната Артета много говори за него. Как е дошъл, колко решителен е бил, че сега ще влезе във форма, колко надъхан е бил. Окей, не си личи смисъл. Нещо Аз имам не се едно получава. така мнение за бразилците в Европа последните години. Нали, има и футболисти, които продължително поддържат високо ниво, но доста от тях изиграват един-два силни сезона, след което доста им спада формата и постепенно започват да правят трансфери в така по-слаби отбори, по-непретенциозни. И Джусу според мен е такъв пример. Дойде в Арсенал, първата година беше сравнително силна, но с времето спада му формата. Не знам мотивация ли не намират, не мога да разбера какъв е проблема, но доста бразилци има такива в Европа последните 10 на години. Така е. Не, И за може би съжаление, не нещо... знам, на мен ми Да. изглежда много мотивиран, защото го виждам, че много иска. Аз го виждам как се бори, мята се и просто някакси не става. Просто не се получава, което е много странно. Но така. Добре, я да поговорим. Не, ти като видя стартовия състав в събота, имаше ли лек шок? Аз си признавам, че имах смисъл, очаквах някакви промени, но Партей десен бек, Жоржиньо титуляр, Стърлинг титуляр, Жезус титуляр, смисъл 4 основни промени. Смисъл, очаквах да има някакви, но Ами не, аз не бях шокиран, честно казвам, тъй като доста мачове очаквам Стърлинг да започне вместо Мартинели. Нали, Тросар в момента играе на Йодигар на позицията в повечето от мачовете. Така че беше окей, нали, Парти десен бек. В момента са да. контузени повече, които могат да играят там, той за това запълва дупка. Ето Миясо беше Но Да, той влезе после. Миясо не е стартирал матч много време Да, и да. със сигурност нямаше как да започне, да. Но това са точно такива мачове, в които ти трябва малко дълбочина на скамейката, за да има кой да запълни дупките. Така че беше окей, взехме победата, мисля, че всичко е точно. А, Даже четах, мисля, че вчера Кай Хаверц имал лека контузия. Според мен Артета започва на моменти да използва така едни трикове, които да, са да. много нужни за отбора, Не, той което е също много ме радва. да. Той е контузен и ще си остане в Арсенал, за да го лекуват лекарите на Точно Арсенал. така. И Нали? след 2 седмици ще е на линия за Да. важните матчове, което от време на време трябва да се прави под някаква форма. Добре, няма Тъй като как. Лига на нациите, да. Да. Няма как да изпуснем и много ми се иска да кажем, все пак аз не спирам с този микрофон, ще поудея. Простете, може би само разсейва, че го подмятам тук, но малко ръчно го държа. Но да отдадем заслуженото на Рамсдейл. Смисъл беше емоционално. Смисъл, преди матча видяхме какво става, след матча видяхме какво стана, хората как реагираха. Между другото, мен това са неща, които страшно много ме кефат. В смисъл, просто ето, нали, като си говорим, повече от игра. Ами ето, това е момент, в който е повече от игра. Наистина, в смисъл, ти да оцениш той колко е добър, да оцениш цялата ситуация, той иска да продължи, ти самият, в смисъл, малко е като с Митро, нали, в смисъл,
с Да. него си и му желаеш всичко добро и то от отсрещната страна и въпреки това се уважавате и наистина накрая всички пеете за него и му пляскате. Той дойде, разписа там тениски на децата, разплака се. Ами да, Рамсдейл беше един от любимците на феновете, със сигурност. Аз виждам доста голяма прилика между него и в случая Кай Хавърт, тъй като много добре си спомням при привличането на Рамсдейл какви бяха мненията на доста голяма част от феновете на Арсенал. Какъв е този вратар? Той е изпадал 3 пъти с различни отбори и така нататък, но се видя, че Артета знае какво прави и с времето Рамсдейл се доказа, че е достатъчно добър страж за Арсенал. Просто пътищата се разделиха, той искаше да играе повече и така. Но е нормално феновете да му се радват. Прекарал е доста години в Арсенал, спечелил е няколко купи, така че трябва да има уважение. Така е, така е. Добре, да затворим още само две такива мини теми. И аз сподели мнение за Калафьори. Мен ми е много интересно. Там започва да се създава едно леко разделение, тънко, между, между феновете. Ами Калафьори, аз често казвам, преди Европейското първенство не го бях гледал особено много. Бях чувал за него, но нямах нали, впечатление пряко от играта му. На Европейското ми направи добро впечатление. В момента в Арсенал те са минали малко мачове, че да се дават някакви крайни оценки, но цялостно според мен се включва добре. Също е поливалентен отново. Може да играе на други позиции, ако се наложи. Така че му е нужно малко повече време, според мен, и ще бъде със сигурност добро попълнение дългосрочно, тъй като е млад. А добре, Аз лично съм доволен от този трансфер. да, ти виждаш ли си в дългосрочен план тази четворка с Калафьори, нали, двамата централни защитници са ясни и Тимбър? Аз си признавам, ето включвам се, за да има, дали, аз по-скоро си представям, че Тимбър ще си се върне отляво и Бени Бланко ще си се върне отдясно. А кой е контузен? Точно. Защото там също има нещо странно. И аз така се го представям с Тимбър отляво и Бен Уайт отдясно, но със сигурност е нужно да имаш играчи като Калафьори, Със сигурност. Зинченко на пейката, които играят през 2-3 дни, както се казва отбора, така че постоянно трябва някой да сменя другия, запълва дупки и според мен ще запише доста голямо количество мачове при всички положения, ще израсне, така че може би първата година няма да е титуляр, но никой не знае след една 2 години какво ще се случи. О, да, да, И да. при силни игри със сигурност, според мен левия бек в момента е много плаваща позиция в Арсенал и при силни игри от някой може да си я вземе за него. Тъй като аз Зинченко не мисля, че той ще е титуляр от тук нататък. О, да, ти понеже го спомена, аз така, хрумна ми да те питам, но дали виждаш въобще бъдеще на Зинченко в Арсенал, защото аз си признавам, че май по-скоро не виждам, но... добре, дай да споменем, това е жестоко, аз много обичам такъв тип играчи, но това момче Луис Кели. Да, да, за Луис Кели винаги от академията играчите нали, така са гледани с малко по-друго око. Според мен той има бъдеще в Арсенал. Друг е въпросът дали ще използва шансовете, които ще му бъдат дадени. Тъй като в последните години имаше играчи като Рис Нелсън и други от академията, които доста нали, така бяха налагани, но не успяха да се възползват по най-добрия начин от шансовете си. Изключение прави Смит Роу, който беше в супер форма, но получи контузия и за съжаление тази контузия му изигра лоша шега и вече не е в Арсенал. Но ако я нямаш тази контузия, съм сигурен, че все още ще да е в футбола. Така, и за финал, преди да пристъпим към любимите ни въпроси, дай да отдадем заслуженото на Сака. Ние някакси... Много е хубаво, че вече свикнахме. Сака си е наш момче. Сака е топ. Сака може. Сака подава, вкарва. В смисъл, Сака е малкото бокче. В смисъл, такова великан. Абсолютен великан. Но дай, кажи ти нещо. Кажи две добри думи за момчето.
Аз Сака си го харесвам от дене, но даже помня в началото как играеше ляв бек. Всички В- помним как. Да, в доста от мачовете, но винаги ми е правил впечатление, че се раздава и той също много израсна с годините и се личи, че последните 3 години е константна величина. Един от лидерите на отбора, така че за него, каквото и да кажем, ще е малко. Според мен си е супер постоянен, от време на време чета някакви мнения на или на бивши легенди на Арсенал, или на анализатори, които казват, че можело да се иска още от Сака, но не знам. Лично мисля, че е на доста високо ниво и го Има, поддържа да. в 95% от мачовете на годината, което е нормално. Но за Сака искам да кажа, че според мен трябва да почива повече, тъй като Артета го използва в абсолютно всеки матч, дори да е срещу Болтън, Барнсли и така нататък, което е доста рисково, тъй като при една контузия в някакъв малко по-безмислен матч, сами ще си създадем големи проблеми. О, да. Тук абсолютно съм съгласен. Добре, започваме. Дойде време. Имаме точно 10 минути, за да минем през въпросите. Да. Сега, първи. Бай Сума. Въпросът ми е, не си ли осложни нещата Арсенал, като вместо да си пусне титулярния отбор, да напълни мрежата на Саутхемптън и да ги смени второто по време, той пусна резервните си играчи и остана догонващ в резултата. Не, че ние разбираме повече от него, но да, то е обратното на това, което ние казваме всъщност. Нали? Да. То се случи, ние пускаме резервите и после пускаме титулярите да вкарат. Той каза ли обратното не е по-правилно. Ами, не знам. Той Артета знае най-добре, но според мен точно тези са мачовете, в които може да се ротира част от играчите, така че аз лично подкрепям Артета в този случай. О, да. Сега той втория му въпрос е, но ние много е готино, че до сега говорихме за него. Но бонус въпрос, ако има време, не му ли се струва, че Сака не получава достатъчно респект в сравнение с Хаверц, например? Ние до сега Точно за хвалихме. това говорихме, Да, да. да, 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 да. Не, наистина, Сака, аз също гледах разни статистически от началото на кампанията, от началото на сезона, най-много навлизания, най-много създадени опасни положения, най-много голове и асистенции нали, едновременно. Въобще, не, страхотен, страхотен, страхотен. И някакси, ти си прав, винаги има едно усещане, че той не е ли изморен, той играе леко, имаш усещането, че леко, не е на ниво, аз знам ние какво ниво си представяме от него, смисъл, сам да играе и да ги бие, но не, Сака е страхотен. Лъчо Левтеров. Поздрави на Варна, Лъчо. Обещавам скоро, като дойме пак с представление да се обада. Страхотна компания. Така, първо, много му завиждам за аржентинското турне. Нека разкаже повече за него. Това ние половин час говорихме. Супер. Това започнахме. Да. И второ, кога ще го видим по-активен в живота на фен-клуба? Сега де. Сега. Това е такова хвърлена кърпа. Мислил съм си да стана по-активен, но често казано напоследък се занимавам с доста други неща. Нали, всеки си има и основна работа. Мен не ми е футбол, стори каза за момента. И аз обикновено, като се занимавам с нещо, обичам да се влагам, нали, изцяло в него и да отделям достатъчно време. И за момента съм преценил, че не мога да дам това време, което искам, ако започна да се занимавам с фен клуба. И не искам да го правя просто за да го правя. Mm-hmm. Искам да е както трябва и така. За момента това ме спира общо взето. Да разбирам те. Не знаеш, ти ще си го усетиш. Точно така. Като дойде правилния момент. Точно така. Големия сър Петко Александров. Какво мисли за бившия ни аржентински страж и забранители от същата държава при съседите? Така, добра тема. Сега. За Мартинес, като съм фен на Аржентина, какво мога да мисля? Радвам се, нали, че от Арсенал му се изградила така кариерата в мъжкия футбол, тъй като той пристигна много млад, като юноша на Индепендиенте и доста години в Арсенал не получаваше шансове. Направи така един силен сезон, след който успя да си спечели трансфер, така да кажем, тъй като не беше основен избор и да се затвърди на вратата на Аржентина, което, нали, донесе според мен и всички тези купи, които Аржентина спечели последните 3 години.
Така че според мен е един от най-добрите вратари. Много хора не го харесват заради характера му, но аз напълно го разбирам, тъй като доста от тези неща, които прави, бяха предизвикани предварително от други коментари и има доста... В Netflix има даже филм за Аржентина, за световното първенство, има и други така документални проекти, в които и той е казал защо ги прави тези неща, така че аз лично го харесвам много. И като качество, и като характер. Сега за защитника на... Да, за Ромеро, ами лично за мен той в националния отбор играе малко по-силно, отколкото за Тотнам. Може би заради съотборниците му там, но цялостно е добър защитник, който обаче на моменти, както се казва, всеки момент може да те издъни. И такъв тип защитници като него за Южна Америка е доста типично според мен. Както прави силен матч, може изведнъж нещо да му прещрака в главата, да си скара червен картон и да опропасти всичките усилия на отбора. Та лично за мен е малко рисков играч, но сигурно се е добър футболист. За Тотнам, каквото и да кажем след вчера, просто... Значи, те даже, те сами си... Ние няма нужда да говорим каквото и да е. Просто е... Но така. А, Да. сега нещо направих... Добре. Така, продължаваме. Тук сме. Какво може да каже за бразилската вълна в Арсенал? Ами, бразилската вълна от Габриел и Габриел Мартинели, аз лично съм доста така доволен, нали, в дългосрочен план. Те доста години вече са в отбора. Част от лидерите са, винаги се раздават, дори някой път да не се получава. Всички помним и с Габриел в началото, имаше някои грешки, но виждаме, че в момента е един от най-добрите защитници в Англия. Така че лично от тях съм доста впечатлен и доволен. От Габриел Джесус от друга страна, там мнението ми е малко противоположно, вече го изкоментирахме и Да. него, но за мен лично той в момента не се вписва много в отбора и може би ще бъде продаден скоро. Виж сега, Жоро Стоян влиза с То, жесток въпрос. Извинявай, прекъснахте. да го чуем Жорж. Извинявай. Не, това е. Мисля, че друг бразилец в момента нямаме, не се сещам лично. Така Да, че извинявай. това са. По време, просто прочетох други въпроси, наистина ви стара смешно. По време на престола си в Аржентина хареса ли някой футболист за Арсенал или поне за Ботев Пловдив? Поне за Ботев Пловдив. Хм. Имаше един-двама. Има един футболист от Ривър Плейт, който го купиха в Ман Сити. Той може би ще стане за Ботев, но трябва да го вземат на проби първо. Не Да. е много сигурно. Той в Ботев Пловдив не отива кой да е. Но цялостно съм си мислил, че Арсенал нали, последните години малко се насочиха към Бразилия заради Еду, но не обръщат особено внимание на южноамериканския пазар като юноши. А оттам излизат доста футболисти, които после в Европа взимат ги за така по-низки суми в сравнение с тези, които се плащат за младите играчи в Англия, например. Но с времето си стават доста по-добри, така че според мен трябва да обърнат повече внимание на юношеския футбол там. Те, разбира се, имат скаути, предполагам, но просто не е имало така добро попадение. Ако изключим Милиано Мартинес, който реално направи най-силните си години след Арсенал, но може да го броим като добро попадение. И Така Габриел е. Мартинели също. Да. Аз сега... между другото, аз Мартинели си все още си смятам, че има в него. Не съм, как ска, не съм се отказал все още от него. Сега пропускам един на Е, Жоро, но понеже така времето ни притиска, понеже записваме едновременно с нашите приятели и сме малко на друг режим. Футболен остров. Ще спечели ли Арсенал в близкото бъдеще Шампионска лига, като това би го легитимирало на европейската карта, където даже са тимовете на Нотингам и Астън Вила. те Нотингъм и Астън Вила преди доста години са го печелили при доста други условия, но все пак да, разбирам въпроса. Честно казано, аз в близките 3-4 години очаквам Арсенал да играе финал поне. Сега дали ще спечели в финал винаги всичко става, но има доста израстване, което мисля, че рано или късно ще донесе и трофей. Може би първо ще дойде Висшата лига и евентуално след това Шампионската лига. Ако не стане някакво сътресение в клуба. Това е М. моето очакване.
Тази година има ли основание да се смята, че тимът воден от Артета е главен фаворит за спечелване на Висшата лига при така стеклите се обстоятелства с разследването на Манчестър Сити, гарнирано с дълготрайни контузии на Родри и Кевин Де Бройне? Между другото, днес имаше интересна информация относно наказанието на Манчестър Сити, но аз, честно казано, признавам си, не съм до край запознат. За нещо бяха оправдани, но то няма общо с 115-те обвинения, така че по-скоро, да, не бих говорил, но все пак. Аз лично съм скептичен за това наказание, но да отговоря на въпроса, според мен Арсенал не е основният фаворит. Основният фаворит си е Манчестър Сити, тъй като 4 поредни титли, винаги реално шампиона си е основният фаворит. В повечето случаи Арсенал все пак е претендент, който се опитва да свали така най-силния отбор от последните години в Англия, така че няма как Арсенал да е основният фаворит в момента. Окей. И сега, гледай са, поредната изненада. За финал. За финал. Още един квиз въпрос. Така, Готов ли си? супер. Кой Да, е играчът, кой е играчът най-често сменен от Арсен Венгер? Робер Пирес, Денис Беркамп, Рей Паруър, Тил Уолкът. Ето път 4 има даже. Тук вече Робер Пирес, Денис Беркамп, Рей Паруър, Тил Уолкът. Човекът, играчът най-често сменен от Венгер. Пирес доста често го сменяха, но честно казано Рей Парлър и Денис Беркъм ги фанах в края на кариерата им. Така че не мога да кажа за преди това, но бих стрелял с Робер Пирес. Добре. Този път верният отговор е Беркамп. Тък му ще я кажа, че ще трябва да ти мислиме награда, ако познаеш 2 от 2. Така че всичко е наред. Добре. Ох, добре, ами Донце, много ти благодаря за този отделен час. Ето виждаме вече колко е така доста късно. Децата спят. Наистина си е предизвикателство да се намери този час, но пък мисля, че го изкарахме доста добре. Благодаря ти за всичко споделено и наистина беше истинско удоволствие. Много благодаря за поканата. За мен беше удоволствие да присъствам в Арсенал Ес. А вие знаете на 24-ти, нали не бъркам? 24 октомври. 24-ти, в Пловдив. Всички майни, обединявайте се и отивайте към бара, където ще има футболен подкаст. Точно така. Добре, благодаря ви всички много, че отново бяхте с нас в този час. Продължаваме и следващата седмица. Ванката ще видим следващия гост, кой ще. И така, сега има пауза, така че просто се така, наслаждавайте се на хубавото време. Той хубаво да беше. Всичко добро. Чао и до следващия понеделник. Чао, чао. Чао, чао.